продължаваме с изучаването на Откровението. И днес всъщност ще завършим 3-та глава от Откровението, което Бог изпрати чрез Йоан до църквата. Днес ние ще прочетем последната 7-ма църква. Писмото на Христос до последната църква. Като че ли, както казват учените, това е най-строгото обръщение. Това обаче не е присъда, а това е една много точна и ясна диагноза за състоянието на тази църква. Тук Христос, както казахме преди малко, изобличава и ще накаже, ако църквата не се покае. Защо? Защото я обича. Защото ако ти си баща и родител, не можеш да си позволиш децата ти да вървят в греховността и в беззаконието и един ден да умрат. Ще направи всичко възможно да ги върнеш в пътя. Така че нека да прочетем 3-та глава на Откровението на Йоан от 14 до последния 22 стих. 3 глава на Откровение. До ангела на Лаодикийската църква пиши: това казва Амин, верният и истински свидетел, начинателят на Божието създание. Знае делата ти, че не си нито студен, нито горещ. Де да беше ти студен или горещ? Така, понеже си хладък или блудкав, нито горещ, нито студен, ще те избълвам от устата си. Понеже казваш, богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо, и не знаеш, че ти си лукаен, нещастен, беден, сляп и гол, то съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, че да не се виждат срамотите на твоята голота, и благ мехлем, за да намажеш очите си, за да виждаш. Онези, които любя, аз изобличавам и наказвам. Затова бъди ревностен да се покаеш. Ето стоя на вратата и хлопам. И ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мен. На този, който победи, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Който има ухо, нека слуша какво говори Духът на църквите. Амин. Така, трябва да знаем, че тези думи са отправени към всяка една епоха, към всички времена. Не само това послание е било за онзи конкретен момент за Лаодикия, но това послание носи принципи, носи не просто теми и идеи, а носи Божията воля за всяка една църква, която съществува и която ще съществува до като дойде второто пришествие на Исус Христос. Така че трябва да внимаваме в тези думи. Трябва да настроим своя духовен слух за това, което Господ ни казва. Бих казал, че това послание носи не просто, както казахме преди малко, една присъда. То носи една много ясна и точна диагноза. Диагноза, без която ние не можем да съществуваме, защото именно диагнозата и нашето състояние днешно може да определи и нашето бъдеще. Тази църква се намирала в град Лаодикия. Нека малко да разкажем за Лаодикия. Къде се намира Лаодикия? Лаодикия е последната църква, доста по-на северо-исток от Филаделфия. Тук не са показани два от градовете, с които тя е била изключително много свързана. Един от градовете, с които тя е била свързана много, е бил град Колос. Имаме едно от посланията в Новия Завет, посланието на Павел към колосяните. И още една църква е Ерепол или Хериополис. Хериополис е бил на 11 км на юг, надолу от Лаодикия.
а пък Колос е бил малко на северо-запад, нагоре на 20 км. Един от главните проблеми на Лаодикия, покажи тук карта, Насе. Там е малко по-ясно. Не, още. Така. Ето вижте тук малко по-ясно, къде се намира Лаодикия. Лаодикия се намирала в така нареченото плато на река Ликос, между два бряга. Тук не е оказано, но тя се намира между два бряга. И се намирала на много важен кръстопът на пътищата, които идват от изток на запад, преминавайки, вижте, почти на една линия с Ефес. Градът е построен в 3 век от Антиох II. Това е представител на династията на Селевкидите. Около 250 година преди Христос е построен града и е назован на неговата жена Лаодикия. Лаодикия на гръцки означава народовластие или народа управлява. Обратното, ако се спомните на Николаидите. Лаос означава какво? Управление. А пък Никос означава народ. Това беше при Николаидите, при Лаодикия. Дикос означава народ или един вид народодемокрация, управление, т.е. народа управлява. Много от дъщерите на тогавашните управители са били наричани така. Интересно е, че града си, значи можеш да показваш снимките. Тук може да видите амфитеатър. Града се е намирало по това време амфитеатър, стадион, библиотека, а също и града е бил център на така нареченото медицинско училище за лекуване на очи. Там имало производство, един вид фармацевтика. Там се е произвеждал един от най-изтъкнатите и популярни кремове за очи, наречен колури. Така е и в стария ни превод. Вземи си очен меглен, колури, за да си намажеш очите. Още повече, че града е характерен с неговите изключително богати жители. Когато Антиох Епифан основава града, историята разказва, че той е преселил доста евреи от Вавилон и също сирийци. По това време, когато Йоан в края на първи век отправя своето послание, в града са намирали, казват историците, около 8000 евреи, твърде богати. Града е бил известен и с многото си банки, с много лихварство. И затова Господ казва на църквата, понеже казваш, богат съм, замогнах се. Също така е известен града не само с очния си меклем, идвали се чак от Рим да купуват очен меклем за очните си болести. Но той е бил известен и с производството си на черна вълна. Сега някой казва, че има проблеми относно това установяване. Някои твърдят, че са произвеждали астрагана. Нали го знаете, астрагана е черна вълна. Но била много лъскава и много богата. И това е, как да кажа, един антипод на това, което Исус казва на църквата: купи си от мене бели дрехи. Те днес и дановиските ходят бели дрехи. Така, само една скоба отваря. Града е бил изключително богат. Един обаче от проблемите му е бил, че с водоснабдяването имал проблем. Понеже Ерепол се намирал на 11 км от него, а там този град, в момента там се намира гръцкия град Памукале. Чували сте за Памукале? Там е изключително областта наситена с горещи извори. И тогавашните хора са направили акведукти, това са тръбопроводи, за да пренесат водата от Ереполис към Лаодикия. Обаче 11 км, докато стигне водата до Лаодикия, е ставала хладка. От гореща, а вие знаете, че горещата вода служи за какво? За изцеление. Тя е лечебна вода. На 20 км обаче се намирал град Колос, а там имало изключително студени извори. Но нямало как оттам да построят такъв тръбопровод. И още нещо за града. Може да показва снимките.
Ето вижте, това са останки от днешната Лаодикия. Много богат град. Икономиката му е процъфтяла. И даже историците казват, че през 60-та година, когато града претърпява ужасно земетресение, буквално е сринат из основи, и император Нерон, който управлява тогава Римската империя, предлага помощта си на града. Парична, финансова, да го възстанови. Те са отказали помощта от Нерон и са си възстановили града абсолютно сами. Може да показваш, че централната улица на Лаодикия, това е амфитеатър, част от амфитеатъра. В момента е абсолютно археологически разкопки само. Развалени. И се нарича, местността се нарича в момента Ески Хисар. Старата крепост. Малко по-нататък е Помокале, виждате тук дават за гийско време останки. Има ли още една сега? Още малко. Това са останки също. Може да си представите какъв град и колко изключително богат е бил. Така, това е горе-долу за Лаодикия. Сега, малко нещо да кажем за това, кой би могъл да основе църквата в Лаодикия. Някои от изследователите, от учените и богословите смятат, че това е Епафрас. Съподвижник, съработник на апостол Павел, и за него четем, малко ще имаме така разходки. В Колосяните, в 4 глава ще прочетем няколко думи относно това, което пише за Епафрас. 4 глава от 12 стих надолу ще прочетем. Тук Колос е бил само на 20 км от Лаодикия. И трябва да знаем, че това е една област. Така както познаваме пастир Пейчо от Трявна, познаваме пастир Христо от Севлиево, също от Търново. Това е една област. Християнство се познава. И тук пише апостол Павел към църквата в Колос, пише така: поздравява ви служителят на Исуса Христа Епафрас, който е от вас и който всякога усърдно се моли за вас, за да стоите зрели и напълно уверени във всичко, което е Божията воля. Свидетелствам за него, чуйте сега 13 стих, че се труди много за вас и за тези, които са в Лаодикия и в Иерапол. Така, от тук научаваме, че явно Епафрас се е грижил за християните в град Лаодикия и те са го познавали лично. Той явно е бил един пратеник на Бога за там. И по тези места са подписавали другите сътрудници на апостол Павел, като Архим, Марк, Онисим, Тихик, Аристар и другите. Изпращайки своите послания от римския затвор, апостол Павел е молил да бъдат те прочетени и в църквата в Лаодикия. Някои казват, че всъщност Павел пише едно конкретно послание към църквата, към Лаодикия, но е било загубено. Други изследователи смятат, че всъщност това е един препис от писмото на Павел към ефесяните. Няма да се спори, няма да търсим точности, но със сигурност условията за възникването на църквата са били дело на Бога и от тези служители, за които ние четохме, са работили там. Явно Епафрас е работил там и бил познат от църквата в Лаодикия. Нека сега да видим как Христос, както знаем всеки път, се обръща към тази църква в този изключително богат град Лаодикия. Христос казва така: до ангела на Лаодикийската църква пиши: така казва Амин, верният и истински свидетел, начинателят на Божието създание. Така казва Аминът. Даже в оригинала на гръцки словореда е буквално такъв: Амин, свидетелят, верният, истински, началото на творението на Бога. Нека да отворя една малка скоба да кажа за привържениците на историческия период, които смятат, че Лаодикийската църква представлява последния период от съществуването на християнската църква. И това е така наречения
хладен период. Периода на безразличието, на апатията, на християнството само на думи. До някъде бих се съгласил, но не съм съгласен изцяло, тъй като днес по лицето на земята има изключително много верни Божии служители, които дават живота си за Исус Христос. Но ако тези хора, които са привърженици на историческия период, смятат, че това е така, бихме казали някои неща и относно това, че както днес, никога както днес, така църковните водачи не са били зависими от своите църкви. Което означава, че повечето от водачите ги е страх да изобличават в ребро хората, на които служат, а също така и са снизходителни към греховете и членовете на общността, или са безразлични към съдбата на погиващите. Ние не бихме искали нашата църква да бъде от този род, нали? Думата Амин. Как Христос се обръща? Така казва Амин. Всички знаем тази популярна църковна ли е думата? Това е библейска дума. Амин всички знаем, ако питате и най-така, как да кажа, не вече християнин, ще ви кажа, че думичката Амин означава така е, да бъде, има се доверие, автентичност. Нали? Така казва Аминът, което означава, че още в самото начало трябва да кажем, че това, което Исус Христос ще каже, е абсолютно точно. Не подлежи на съмнение, не подлежи на анализ, не подлежи на никакво отхвърляне, а напротив на загриженост. Евреите са смятали, че думичката Амин представлява Божия печат, тъй като е образувана от три много, не казвам популярни букви, от три букви в еврейски език. Едната е Алеф, Мем и последната Нун. Сега дали точно това представлява, нали, тук бих казал, че малко отиваме далеч. Но всъщност Аминът прогласява, че това, което Бог е казал, е истина. Аминът е въплъщение на верността, въплъщение на истината. И този Амин гарантира и изпълнява всяко Божие обещание. Всъщност, когато говорим за свидетеля, говорим за това, че всичко, което днес става по лицето на земята, Бог го вижда. Бог е невидимият свидетел на това, което ние правим в живота си, когато никой не ни вижда. Бог е невидимият слушател, когато от устата ни излизат думи, когато никой не ги чува. Бог е онзи, който може да познае нашите мисли, когато никой не може да влезе в главата ни и да ги види. Той е свидетелят. Той присъства на всяко едно нещо, което се случва по лицето на земята. Така казва Амин. Верният и истински свидетел. Нека обаче да кажем, че този свидетел всъщност е не просто свидетел. Той ще бъде и съдията. И съдията. Той има право да съди. Защо? Защото знае цялата истина. Защото нищо няма да му избегне от неговите очи. И още повече той няма да преиначи фактите, няма да ги изопачи, няма да ги промени, няма да ги скрие. Както днес в съдебната система се скриват факти, изопачават се и така нататък. Но пред Христос нищо няма да се скрие. Така че Христос се обръща по този начин към църквата да й каже, че всъщност това, което след малко ще извести за нея, е истина. Това е много точна и ясна диагноза. Съвършена диагноза. Така казва Амин, верният и истински свидетел. Начинателят на Божието творение. Всъщност, той е причината творението да съществува. Той е причината ние да бъдем днес тук на това място. Той е причината ние да се родим. Той е причината да съществува целият духовен свят. Целият материален свят. И може би църквата в Лаодикия го е знаела. Защото същото послание, което четохме към колосяните, Павел съветва това послание към колосяните да бъде прочетено и в Лаодикийската църква. И аз искам да обърна
малко страници назад, да прочетем това, което казва апостол Павел на църквата в Колос за Исус Христос. Нека да прочетем първата глава. 15 стих надолу искам да прочета. 2-3 стиха. Вижте какво пише свети апостол Павел за Исус Христос. В Него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, началото на Божието създание, понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началство или власти, всичко чрез Него и за Него бе създадено. И Той е преди всичко и всичко чрез Него се сплотява, казва Павел на църквата в Колос. И със сигурност църквата в Лаодикия е знаела това, което Павел е писал към Колос. Исус Христос е свидетелят за Бога. Исус Христос е свидетелят за живота. Исус е причината да съществува този свят. Причината да съществува този космос. Спомнете си Йоан как започва своето Евангелие. В началото какво бе? В началото бе Словото. Словото беше от Бога. И Словото бе Бог. Всичко чрез Него стана и без Него не е станало нищо от това, което е станало, казва светия евангелист Йоан. Начинателят на Божието създание. Той е верен, Той е истинен, Той е свидетел. Той е Твореца. Ние не сме продукт на случайността. Ние сме същества, създадени от Бога. Ние сме повикани да съществуваме в Бога. Така се обръща Христос към църквата в Лаодикия. И продължава надолу и казва: знае делата ти. Ние до сега много разсъждаваме върху тази фраза. Една единствена църква, на която Христос ни казва това, е църквата в Пергам. Той казва там: знае къде живееш. Но на всички други църкви той казва: знае делата ти, че не си студен или горещ. Де да беше ти студен или горещ? Така, понеже си хладък, нито горещ, нито студен, ще те избълвам от устата си. За какво става въпрос? Да не би Христос да яде хората и да ги плюе, нали? За какво става въпрос? За буквализъм или за символизъм? Още в началото на изучаването на тази книга казахме, че това е книга на символите. Но много хора днес използват това, което е буквално, взимат го буквално и се го нагаждат на себе си. Ма това, което е символ, отхвърляте го, нали? Книга на символите. Христос се обръща към църквата и казва: ти не си нито студена, нито гореща. И вижте сега връзката към това, което говорихме относно географията и историята на църквата. Докато пристигнат войните от Ерапон, те стават хладки, блудкави. Много обичам да ям супа, но обичам супата гореща. Обичам да я изтива, когато се храня с нея. Често пъти Марианчето ми слага супата леко стоплена, но аз отивам и слагам да я стопля още повече. Обичам горещо ястие. Никой не обича хладка супа, нали? Хладка манджа. Има един израз, ако така от жаргона казват: презатоплена манджа. През нещо от този срок, нали? Презатоплени манджи. Думите на Христос тук са уместни и те са изобличаващо уместни. Неговата присъда каква е? Присъда ли е това? Не. Това е просто констатация. Христос казва: знае делата ти. Ти не си студен, нито си горещ. Какво по-тежко обвинение може да се изрече за състоянието на една църква от това, че Господ би предпочел църквата да бъде студена, т.е. да бъде невярваща, да отхвърля всички Божии истини. Той предпочита тя да бъде студена, отколкото да бъде в това състояние на хладкост. И ние след малко ще дойдем и ще кажем какво означава хладината на тая църква. Христос предпочита едно студено християнство пред това, което открива в нея. И всъщност тази хладкост означава напълно безразличие. А Господ каза:
предпочитам да си безразлична, всъщност студена, отричаш на всичко, отколкото в това състояние, в което ти се намираш. Но тя е блудкава. И блудкавостта означава, че тя подмамва хората да си мислят, че тя е Божията църква и това е толкова възмутително. Блудкава, безразлична за небесните неща. Защо е такава блудкава? Защо? Каква е причината? Хладината на Лаодикия е най-лошото нещо, което може да изпадне всяка една църква, всяка една общност. За какво става въпрос? Исус каза, понеже не си нито студена, нито гореща, ще те избълвам от устата си. И тук, не знам вашите преводи какво е, но в новия превод в момента ще те не отдели от себе си, не знам какво беше точно глагола. Но тук глагола е много силен. Ще те повърна. Всъщност Христос иска да каже на църквата, ти ме отвръщаваш. Това, което е в твоето състояние, ти ме отвръщаваш. Няма истинско в тебе. Защо? Защо толкова е хладка тази църква? За какво става въпрос? И той каза, понеже казваш, богат съм. Като че ли образа на църквата буквално е бил променен от образа на града. От образа на града. Града е оказал силно въздействие върху тази църква. С неговото богатство, с неговата гордост, с неговото самочувствие. Това е все едно да нямаш много ясна представа за себе си кой си. Нали, аз съм мисля, че съм много голям проповедник, нали? Или съм супер. Като мен няма никой. Да, бе, верно. Ти си оригинален. Но ти си само една частица от общото Божие тяло. Понеже казваш, богат съм. Замогнах се. И нямам нужда от нищо. Нямам нужда от Бога. Нямам нужда от църква. Нямам нужда от това някой да ми проповядва Божието Слово. Знаете колко хора са идвали от църквата, идват с нужди. Нямам работа, Господ му дава работа, болен съм, Бог го изцелява. И после забравя кой е Бог. Църква ли Бог не ме интересува от тези неща. Богат съм, замогна се, нямам нужда от нищо. И тук да ви кажа, положението е по-тежко от Сардис, където все пак Сардис е съхранила някакъв живец, някакъв живот. Нали? Христос казва, и не знаеш. Да бъдеш будкав и хладък означава да не знаеш собственото си сегашно състояние. В какво се намираш? Какво е твоето състояние? Защо ходим на лекар? Дето попитала една жена, един библейски учен. Господине, какво мислите за Исус Христос? Знаете какво отговорил той? Госпожо, не е важно какво мисля за Него. Познайте. Важно е какво Той мисли за мен. Какво Той мисли за мен? Това е важното. Значи аз си мисля, че съм богат, че всичко ми е наред, че съм много умен, че съм много духовен и още съм супер. Замогна се, богат съм. Нямам нужда от нищо. И Господ каза, и не знаеш, че си лукаен, нещастен, беден, гол и сляп. Някой казва, че единственото добро в кавички е, че имала прекалено високо мнение за себе си, но неоснователно става въпрос за църквата. Църквата твърди, че има всичко, а всъщност няма нищо. Трудно е като че ли да приемем този 16 стих, защото в него ние четем: ще те избълвам от устата ти, ще те повърна от устата си. Господ каза на тази църква, като че ли ти ме отвръщаваш. Ама тези думи са казани от кой? От Амин, верният и истински свидетел. И те не се отдалечават по дух от думите, като на доста плашещи пасажи в Писанието. Четем 95-я псалом, че Господ ни годува. Четем 2-я псалом, че Господ ще се присмее над народите. Имало е 3 гръцки думички за описание за състоянието на водата. Едното е псухерос, което означава замръзнала. Другата е зестус, и тя е вряща. И хилиарус,
означава причиняваща повръщане. Това са 3 гръцки думички за състоянието на водата. Знаете ли какво остава да оставиш една храна на стайна температура? Означава след време тази храна да се развали. Когато ти ядеш, ти просто ще се разболееш и ще започнеш да повръщаш. Колко ужасно е християните да са нито топли, нито студени, а да бъдат хладки. Защото, както преди малко казахме, горещата вода дава изцеление, а студената вода освежава. А това са символики. Да имаш неясна представа за себе си. Неясна представа кой си. Кое е твоето истинско богатство? Всъщност, какво имаш? Ти казваш богат си. С кое си богат? Кое е това, с което ти си богат? Не казва ли Христос да не се трупат на богатство тук на земята? Какво каза Исус? Не се трупайте богатства на земята, където молеца, ръждата, крадеца ги подкопават. Когато се срещнеш с Христос, ти ще гледаш Христос и ще имаш виждането за самия себе си така, както Господ те вижда. Когато видиш Господа, ще видиш, че си наистина окаян. А не да живей със самочувствието, че си голямата работа. Спомнете си за онази илюстрация, онази притча, която Исус разказа за бирника и за фарисея. Спомнете си какво каза Исус? Как се молеше бирника? О, благодаря ти, че не съм като той. А другия каза: Господи, бъди милостив към мене грешника. Бирника, нали? Фарисея всъщност казваше: благодаря ти, че не съм като другите. А бирника се молеше Господ да му прости. 6 глава на книгата на пророк Исаия четем за това как Исаия в годината, когато умира цар Озие, вижда Бога. И когато вижда Бога, Исаия пада и казва: аз, грешен човек, нечист човек, с нечисти устни, видя Господа на славата. Първо той видя Бога, видя себе си и видя нуждата на този свят. Понеже си богат, ти не виждаш нуждите на другите. И ти си безразличен и апатичен към тях. Какво казва нашия народ? Има една популярна поговорка: сит на какво? Сит на гладен не вярва, нали? Мислите ли, че тая поговорка така? Ма тя е дошла от народните мъдрости. Но тя носи мъничко библейско вътре в нея. Богат съм, замълнах се, не се нуждая от нищо повече. Не ми е нужен Бог. Ето, моите ръце са Бог. Не ми е нужен Бог. Моите способности са Бог. Искам да ви кажа, че парите и богатството развалят хората. Много малко хора познавам, които са богати и са останали верни на Бога. Но познавам доста хора, които са станали богати и са се отделили от Бога. Те убиват. Това е истината. А всъщност този свят към къде се стреми? Стреми се да забогатее. Нали? Няма да забравя, преди много години бях чел, той е като анекдот, а може би истински история за това как един евангелски вярващ отишъл с някакъв кардинал в катедралата Свети Петър в Рим. И кардиналът му казал: и вътре има 12-те статуи на апостолите, които са позлатени. Той казал: виждаш ли колко е богата църквата днес? Едно време нямахме, а сега сме много богати. И евангелският вярващ му казал: да бе, ама можеш да кажеш като Петър едно време: злато и сребро нямам, но каквото имам, това ти давам. Стани в името на Исус. Когато ти забогатееш материално, обедняваш духовно. Спомните ли се за евреите? Малко ще върна назад. Евреите попищяха, искаха месо. Искаха да се върнат в Египет, да ядат прав слух, чесън. Защото в пустинята само една манна, като и манна. Искаме месо, искаме вода. И един от псалмите казва: и Господ прати пъдъци и ги наваляха цяла нощ по пъдъците и те ядоха. Даже почнаха да повръщат от ядене, но каза: прати, стария превод при нас каза: прати мършавост на душите. Душите им заленяха.
Защото когато ти се угоиш материално, ще забравиш за истинската нужда, за която ти съществуваш. Защото ти не съществуваш за стомаха си. Павел каза, че има много хора, чието Бог е техния корен. Богат съм, замогнах се. Не се нуждае абсолютно от нищо. Могат ли християните да забравят, че всичкото идва от Бога? Бог е източника на всяко добро даване. Как е в нашата епоха днес? Само ни погледнете. Караме си колите, нямам нищо против колата. Имаме си айфони, смартове, не знам си какво. Обаче като че ли тези неща стават Бог? Ние като че ли все по-малко прикарваме време с Бог. Нали? Интересуват ни повече спорта, политиката. Не се вълнуваме толкова на Бога и на Божието Слово. Аз съм стигнал до мнението, че понякога от църквата не можем да издържим и 40 минути на проповед. Гледаме си часовниците. Искаме да си ходим по-скоро. За какво сме се събрали? Сме ли събрали да хвалим Бога? Искаме Неговата слава. Всъщност те са си мислили, чуйте, тук съм се написал, те са си мислили за себе си, че са изтъкнати, че са един вид аристократи, че са много духовни, обаче Господ каза, вие сте окаяни. Те си мислили, че са най-щастливите хора, но всъщност те са нещастни. Колкото и пари да имаш, колкото повече пари искаш да имаш, толкова повече ще имаш и ще искаш да имаш и никога няма да бъдеш щастлив. Колкото и да се впускаме в светските удоволствия, никога няма да ни направят така щастливи, както Христос. Ние си мислим, че като обиколим света, като отида до Ямайка, като видя Айфоновата кула или отида до някоя хубава точка, и аз съм най-щастливият човек. Уви, връща се и си същия. Даже днес тук се записах в притчи, като си четях, мъдрецът каза, за предпочитане е добро име, отколкото голямо богатство и благоволение е по-добро от сребро и злато. А как се гради добро име? С пари. Доброто име е характер. Доброто име е вярност, лоялност на Бога, ревност за Господа. Ти нито си изтъкнат, ти нито си щастлив, ти си окаян, ти си нещастен, му каза Бог. Ти си мислиш, че си много богат, но също си беден за мен. Вижте църквата Смирна, кой каза Исус? Познавам дълбоката ти сиромашия. Спомняте ли си? Пак си богат. И как те клеветят онези, които наричат себе си юдеи? А не са. Една църква е един човек, който не иска да преминава през изпитание. Не може да бъде богат. Защото истинското богатство се придобива чрез изпитание. Но ние бягаме от тези неща. Ние не искаме да преминаваме през тях. Не искаме да живеем комфортен живот. Не искаме всичкото да ни е наред. И затова сме бедни. И сме бедни духовно. Ти си мислиш, че си богат, но ти си беден. Ти си мислиш, че си зрящ, но ти си сляп. Ти си сляп. 9 глава на Йоанна четем за слепородения човек. Исус каза там, аз дойдох, за да ослепеят виждащите, а невиждащите да им се отворят очите. А невиждащия признава своето състояние и каза, Господи, аз имам нужда от Тебе. Аз без Тебе нищо не мога да сторя. Ти си центъра на сърцето ми. Ти си центъра на живота ми. Ние си мислим, че сме облечени с най-хубавите дрехи, а? Господ каза, вие сте голи. Вие сте голи. И тук става въпрос за символизъм. За духовни истини. И това е Божията оценка. Защото Той вижда отвъд това, което ние хората виждаме. Ние виждаме тук църквата, всички са облечени добре, ние караме добри коли, ние сме усмихнати, но само Господ може да види вътре какво става. Нали? Ние имаме всички постижения на техниката и ние можем от тук за секунди да отидем до Щатите, но не можем от тук да отидем да видим болни. Нали?
Всъщност, ако беше до тук останало, тежко и горко на тая църква. Защото тя е загинала. Но диагнозата не спира на Христос. Христос предписва лечение на тая църква. И той каза: то, понеже си такъв, съветвам те да купиш от мене злато пречистено с огън. И също така, бели дрехи. Но преди това каза: съветвам те да се купиш от мене злато пречистено с огън, за да се обогатиш. Златото представлява нашата чистота, нашата святост представлява и нашата вяра. Библията, светия апостол Петър в първото си послание казва, че изпитването на нашата вяра, това е първата глава, представлява както се изпитва златото чрез огън, този ценен метал, който е изпитването на нашата вяра. Купи си от мен, ела на моя духовен пазар. Не мисли, че като си натрупаш достатъчно авари, ще си богат. Напротив, ти си беден. Ела при мен, елате, купете, без пари, без плащане. Спомняте ли си? Исаия 55 глава. Елате, купете мляко и мед и яще и се наситете от благото, което ще ви дам. А чистотата, която Христос ни предлага, тя не е чистота, която се придобива без изпитване. Нали? Трябва да платиш цената за твоята чистота. Не могат всички да те похвалят и да си чист. Ще трябва да преминеш през страданието. Нали? Няма как. Може да си отхвърлен, може да си иронизиран, може да си мразен, може да си оплюван, може даже да си бит. И днес християните минават през това. Купи си от мене злато, пречистено с огън. Защото за да си чист, трябва да платиш. Не ви говоря да плащате за спасението си. Отваряме скоба, искам да го кажа. Спасението е по-благодат чрез вяра. Но освещението, твоята чистота е процес, ти преминаваш през него. И това са всекидневните твои битки с този свят, който няма нищо общо с Бога. За да придобиеш такава практическа чистота и святост, ще трябва да се бориш с изпитанията. Ще трябва да ги отхвърлиш изкушенията. Купи си от мене такова злато. И още нещо каза Исус. И бели дрехи, за да се облечеш, за да не се виждат твоята голота. Да не се виждат срамотите на твоята голота. За какво става въпрос тук? Буквално да го смятам. Че тялото, което Господ не е създал, няма нищо лошо в голото тяло. Това е творение на Бога. Става въпрос за духовната ти голота. Става въпрос за онази духовна голота, която е грозна заради твоето самомнение, че си повече от другите. Твоята гордост, твоето самочувствие. Господ ни каза: вземи си от мене бели дрехи, за да се облечеш, че да не се вижда твоята голота. Белите дрехи още какво означават, братя и сестри? Не означават ли Божиите дела в живота ни? Господ каза: в вашата праведност, т.е. вашите дела са като мръсна дреха. И това е пак, как да кажа, едно връщане назад в биографията и историята за онази черна вълна, лъскава, която предлага този свят пред делата на Исус Христос. Какви са Неговите дела? Пожелай Божиите дела. Пожелай да вършиш Божиите дела. Защото Господ те е определил от преди вечни времена да вършиш Божиите дела. Ти за това си определен. Върши Божиите дела. И още нещо каза Исус. Той не стига до там. Нашето самочувствие и нашата идентичност и удовлетвореност идва от това, кои сме в Исус. Не от способностите ни, не от портфелите ни, не от това колко пъти ще бъде гледана моята проповед в YouTube. Знаете ли, че аз от едно и скоро време гледам кой ги е гледал? Защо да гледам? За какво да гледам? Това е изкушение. Няма смисъл. И това е ужасно. Ако ти почнеш да се състезаваш с хората. Ние сме за това тук да се насърчаваме. И още нещо каза Господ. Освен
златото, освен белите дрехи. Защото белите дрехи са правилните дела на светиите. Вземи си, казва, очен меглен, колури, за да намажеш очите си, да виждаш какво трябва да види своето собствено състояние. Единствено Святия Дух може да ни даде ясната представа за това, кои сме и какво можем да направим. Помазанието на Святия Дух идва в живота ни, за да ни покаже кои сме пред Бога. И вижте, той каза това на църквата към Лаодикия, която се е самозаблудила, която има високо мнение за себе си, която не смята, че има нужда от изобличение, която смята, че всичко е наред. И затова, ако си спомните, свети Павел казва, изпитвайте в себе си дали сте във вярата. Нали? Случайно го казва апостол Павел. Трябва да изпитвам себе си. За какво проповядвам аз днес? Да покажа колко знае или просто да кажа истината, такава каквато е? Да ми ръкопляска някой, да ми потупа по рамото? За какво правим всички тези неща? Духовни упражнения и да казваме истината и да прославяме Бога. Купи си, вземи си очен меглен. Имаш нужда от това. Когато прогледаш, може да имаш ясно, как да кажа, ясно да видиш себе си какъв си и кой си. Да видиш своето състояние, да си състрадателен към хората, да им помогнеш, защото те имат нужда от тебе. Само слепия не може да види себе си. Това Господ каза, предлагам ти да си вземеш очен меглен. А само Святия Дух може да направи това, да погледнем на себе си, да видим себе си, както Господ ни вижда. И Господ продължава надолу към църквата и казва, онзи, когото любя, аз го изобличавам и го наказвам. Затова бъди ревностен да се покаеш. Обаче вижте, не всичко е загубено. Ако до тук бяхме останали без този израз, сигурно щеше да е страшно, нали? Но освен диагнозата, Бог ти дава едно обещание. Той предписва лечение и той казва, аз те обичам. И затова ти казвам всички тези неща. Господ все още обича църквата в Лаодикия. Ако тя да го отвращава, той я обича. Онзи, когото любя, аз изобличавам. Това е Господ. Господ на любовта е, но Господ на изобличението. И ако тази църква не се слуша в Божиите препоръка, ако тя не се покае, не си вземе злато пречистено в огън, не си вземе бели дрехи от Христос и върши неговите дела, не си помаже очите с очен меглен, тогава той ще дойде и ще я накаже. Думичката наказвам тук е пайдео, което означава както се наказва дете. Не всичко още е загубено. Христос е порицаван и с това показва, че още я обича. А заканата, че ще отхвърли, като че ли се уравновесява с обещанието, че ако тя се покае, той пак ще я приеме безусловно. Бъди ревностен да се покаеш. И към всички църкви, за които четохме, спомняте ли си на колко от тях Господ каза, бъди ревностен да се покаеш. Тези три действия, любов, изобличение и наказание, са неразривно свързани. Те са заедно. Нито едното от тях не можем да изкараме. И както преди така в началото го споменахме, можеш да изобличиш човека без да го обичаш. Нали? И ние много пъти сме го правили. Но не бива да го обичаш без да го изобличаваш. Трябва да му кажеш истина. Понякога боли. Нали? И ние се свиваме така в себе си. Как да променим ситуацията? Какво да направи църквата в Лаодикия? Трябва да се покае, да се признае, да каже, татко, наистина е така. Тези богатства, които ги имам,
сметнах ги за Бог. И преценям, че имало време, в което аз като че не съм се нуждаел от тебе. Но сега се покаявам. Прах и пепел. Нали? Признавам греха си. Съветвам те, каза Христос. Съветвам те. Гръцката думичка да съветваме е сумбало. Сумбало. Тук като че ли ни се рисува една картина на двама приятели, които седят и разговарят откровенно. Те са прями и директни. Когато имаш много добър приятел, какво очакваш от него? Очакваш да ти каже истината. И така е и църквата. Би трябвало да очаква Исус да казва истината. И първата крачка на този добър приятел е сторена от него. Той ти е казал какво трябва да направиш. Исус не е безразличен към църквата. Заради тази злощастна църква Христос представя себе си като онзи, който е начинателен на Божието създание. Защото в момента църквата е в хаос. Тя е в бъркотие. Този същия, който е начинателен на Божието създание, може да влезе в този хаос и да подреди нещата, да ги сложи в ред. Той е, който закачи небесните светила. И ако си толкова объркан и разрушен, само Христос може да дойде и да внесе ред в твоята ситуация. В контекста, в който ти си поставен. Но ако се покая, ако не се покая, ето къде е разколничето. Ако се покая. Единствено Христос може да даде бели дрехи. Единствено Христос може да даде истинското богатство. Единствено Христос може да даде истинско зрение. Само Той може да го направи. И затова с този убедителен глас Той съветва Лаодикия да приеме този дар. Той е този, който идва. И Той стои на вратата и е призовава. Ако ти се покаеш, тогава ти ще отвориш вратата. Но забележете какво пише надолу. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мен. Искам обаче малко да се върна назад относно покаянието и неговата ревност. За покаянието ти трябва ревност. Покаянието означава да видиш греха си така, както Господ го вижда. Не както аз го виждам, а както Господ го вижда. Тоест, необходимо е решение да скъсаш с предишния си живот, да намразиш греха. Имаме една илюстрация за истинско покаяние в Библията на един Захей. На човека, който бе крал много. Каза: Господи, половината от имота си давам на сиромасите и ако някой съм го украл, 4 пъти повече му връщам. Ревността трябва да бъде породена в душата, да имаш горещо желание да угодиш на Бога, да отстраниш всичко, което не е угодно пред Бога. Това не е светското съжаление. Извинявай, не стъпва в крака ти, нали? И бутнах млякото в чашата, извинявай, нали? Навсякъде, където четем за второто пришествие на Христос, ние можем да четем и да видим за Божий призив към освещение, готовност и духовно бодрстване. А това става само с покаяние. Принасяйте плодове достойни за вашето покаяние. Църквата се е отстранила. Тя е отшла далеч от Христос. Знаете ли, че всъщност църквата в Лаодикия, Христос не е в тази църква. Той не е там. Затова Той стои на вратата и чука. Много пъти аз едно време, като повярвах, съм си мислил, че този 20 стих тук е само за невярващите. Нали? И на всички невярващи Христос чука на вратата. Така е. Той продължава да чука на всяко човешко сърце. Но тук става въпрос за църквата в Лаодикия. Христос стои на вратата на тая църква и Той хлопа. А къде е ангела тук? Къде е водач на църквата? До ангела на Лаодикийската църква пиши. Затова каза Христос: не бъдете мнозина учители, защото ще приемете по-тежко осъждение. И си говори за себе си. Къде е ангелът цялата тая ситуация?
Ето стои на вратата и хлопам. Къде е той? Пред вратата. Пред вратата. Той е извън църквата. Църквата не го е пуснала да влезе вътре в нея, защото тя смята себе си за богата. Тя смята себе си за влиятелна в този свят. Тя смята себе си за прозорлива. Тя има възможност с всички технологии и възможности да оперира в този свят, но Христос не е в центъра на тая църква. И той стои отвън. Но той иска да влезе в тая църква. Вижте, когато ние четем тези стихове, ние виждаме желанието на Бога, призива на Бога, отново да бъде с нея. Да бъде с нея, да общува с нея. Може би доста хора няма да отворят. Но тук ние четем за едно индивидуално решение. Ето стоя на вратата и хлопам, ако чуе някой. Може църквата да не чуе, но може ти да чуеш. Може ти да чуеш. И ако ти чуеш, ти можеш сам да отвориш. И тогава Господ индивидуално с теб ще работи. Това е истинската църква. Тези, които чуват и се покоряват на Божия глас. Иначе всички могат да кажат амин, алелуя. И да се пълнат седалките. Но истинската църква е този, който чува и отваря вратата. Има един богослов Тренч. Искам да ви прочита един негов цитат. Той каза: всеки човек е господар на къщата на своето собствено сърце. Тя е негова крепост и само той може да й отвори вратата. Но и всеки човек има също така изключителното право и тъжната привилегия да откаже да отвори. Ако той откаже да направи това, ще остане да се бори като един самотен войник срещу собственото си блаженство и ще бъде един нещастен победител. Пред вратата е начинателя на Божието създание. Въпросът е дали тая църква ще отвори вратата пред Исус, за да влезе. Единственият лек срещу хладината, срещу блудкавостта е прокуденият Христос отново да бъде приет. Единственото лекарство, онзи, който е изгонен, отново да дойде сред църквата. Знаете ли защо? Защото Христос не е личност, която разбива ключалки, не е личност, която разбива прави. Той не е крадец. Той идва поканен. Той не насилва никого. Той е съвършен. Той не е джентълмен. Той е Исус, Синът на Бога. Той е вратата. Той е начинателят. Той е аминът. Верният и истински свидетел. Начинателят на Божието творение. В тези думи ние можем да прочетем за желанието на Христос да се примири с човека, да се примири с църквата. Желание за общение, желание за блаженство. Една семейна атмосфера, разговор, да разкриваш себе си, да споделяш. Гърците имали 3 яденията на ден. 3 яденията на ден. Това, което тук Христос споменава, е така наречения дейпнон. Дейпнон, което означава вечеря, в която участващите преседявали изключително дълго. Когато се върнем вечерта и седнем на масата, бързаме ли за нея? Чакаме следващия ден. И ние в ума си имаме една представа за много време. Сутринта те са едяли акратисима. Това е закуска, казват историците, с сух хляб, натопен в вино. Акратисима. На обяд те са едяли аристон. Това е един като сандвич, с малко месо, като че за пикник. Но само вечерта са се отпускали. Защо Христос казва, ще вечерям с Него? Защото иска цялото ти време. Защото иска цялото ти внимание. А пък ние къде даваме времето си? На телевизията.
стоя на вратата и хлопа. Ще отвориш на Христос. И тогава Христос обещава на този, който победи, ще дам да седне с мене на мой престол, както аз победих и седнах с Отца си на Неговия престол. Който има ухо, нека слуша, що говори Духът на църкви. Как победи Христос? Като се отрече от себе си. И стана послушен, и стана слуга. Така победи Христос. Преди короната имаше трънен венец, плащане на цена. Ма днес ни християните носим корони. Ние не искаме да носим венци. Нали? И Господ ни обещава, ако победим, да споделим Неговия престол. Да седнем заедно с Него. Това ли е живата картина на днешната църква? Когато живеем обсипани в такъв разкош, богатство, а хиляди хора умират от глад. Говори за духовно бедните, за хората, които имат нужда от Христос. Повече аз наблюдавам в църквата и по себе си много хора. Повече се вълнуваме от странични неща, отколкото от Божието Слово. Отиваме си в неделя и до 2 часа сме забрали каква е проповедта. Въобще не се вълнуваме от това, което е станало. Ние идваме като че на културно забавление. Нали, никого не искам да осъдя. Съзнанието за духовни нужди е слабо. Малко хора искат да се представят на молитва. А много от тези, които са хладки, казват: ние си четем Библията вкъщи. Няма да я четеш. Аз за вкъщи се моля. Хубаво, може да се молиш, не е проблем. Нали? Най-доброто от живота си даваме на света на търговията, както каза един богослов, а остатъците на Христос. Грижим се повече за телата си, когато след едно известно време тия тела, какво ще станат? Ще станат прах. Не казвам, че не трябва да се грижим, братя и сестри. Но като че много повече внимание ние даваме на това, трупаме богатство на земята, вместо да разпиляваме, да даваме, да се лишаваме. И повече от хората казват: ако аз не угодя на себе си, кой ще угоди на мен? Нали? Аз ще угодя на себе си. Напред към удоволствие. Остатъците са за Исус Христос. Обаче, когато чета тия думи на Христос, сутринта ще ви кажа себе си, докато си лежах в спалнята сутринта и започна да си ги повтарям, защото се опитам да ги заучавам на Исус. И духа ме докосна. Разпаках се в спалнята си, защото видях изключителна, как да кажа, не проникновеност, а сила в думите на Исус. Аз, ако не се покая, аз смятам себе си за голямата работа, съм далече от Бога. И имам нужда от Христос. И Христос днес идва в живота ни. Той е истина. Той е верен. Хлоп, чук. Обаче трябва някой да го чуе, нали? Едно е да го чуеш, ама друго е да го учиш, да го чуеш и да отидеш да направиш крачка, да отвориш вратата и да го приемеш и да общуваш с него. Това е единственият лек. Този, който е отвън, да влезе отново вътре. Господ да ни благослови, да ни помогне, да не бъдем като църквата в Лаодикия. Лично аз да не съм хладен, да бъда горещ, да бъда пламтящ за Исус Христос. И цялата ни църква да бъдем пламтящи, горещи за Исус Христос. Да тичаме, да се борим за вярата. И там се оправдават думите. Божието Слово, че който стои до край. Не е важно как се започне. Важно е как се завърши. Как се завърши? Искам да прочита от 7 глава на Откровението 1. От 9 стих. И ще завършим. След това видях и ето голямо множество, което никой не може да изброи. От всеки народ и от всички племена, хора и езици, стоящи пред престола и пред агнето, облечени в бели дрехи, с палмови клонки в ръцете си и викаха с висок глас, казвайки: спасение на нашия Бог, който седи на престола и на агнето.
И всички ангели стояха около престола, старейшините и 4 живи същества, и паднаха на лицето си пред престола и се поклониха на Бога, казвайки: Амин! Благословение, слава и премъдрост, благодарение и почит, сила и могъщество на нашия Бог до вечни векове. Амин. Тогава един от старейшините проговори, като ми каза: тези облечените в бели дрехи кои са и откъде са дошли? И казах му: Господине мой, ти знаеш. А той ми каза: това са онези, които идат от голямата скръб и са опрали дрехите си и са ги избелили в кръвта на агнето. Кои са тези с бели дрехи? Както казах, не са дановисти. А това са хората, които са избелили дрехите си в кръвта на агнето, които са вършили Божиите дела. Делата на праведност, които са имали златото на Христос, чистотата на Христос, които са имали виждането на Христос за този свят. Нека Господ да ни благослови. Амин.